Резултатот едва на един за војните. Момента на платформите са Иван и Снежана за известните и Светлио и Геви за војните. Готови ли сте? 3, 2, 1! Светлио и Иван се по саловете. Треба да ги издрпат до платформата. Снежана и Геви се врзани с вериги. Кој е по-брз? И двамата почти по едно и също време стигнаха до платформата. Но Иван е по-брз горе. Той ще извади по-брзо ключа. Светлио е също на позицията. Почва да отключват. Кой се прави по-брзо? Иван почти успя да развърже. Снежана успява и тя скача във водата. Светло има затруднения някакви, но Геви и тя сега ще скочи всеки момент. Да видим дали ще разстигне Снежана. Снежана се движи към гредата. Успява да стигне първа. Геви плътно след нея. Но Снежана има преднина. Минава през второто препятствие. Минава през третата града. Геви е след нея, Снежана обаче се започне да стреля вече. Геви трябва да бъде доста по-бърз за този момент. И Снежана успява. Една топка, две топки за Снежана. Една за Геви. Две за Геви. Снежана е като машина, вижте какво прави само. Събира обручите. Не ги събирай. Тук има още едно отпред. Пръща се на позицията. Снежана наистина показва завидна форма в тези игри, сървайвърски игри за сега. И успява само три, останаха топки. Геви не успява, при нея са 6. Но вече са 5. Вече са 4 при нея. 4 за Геви и 2 за Снежана. Снежана се връща, ще се върне всеки момент. Обаче иска да събере всички обръчи. Айде, Геви! Сваряш ги, сваряш ги! Стреля Снежана, не успява! И край! Снежана спечели точка за известните, резултатът е 2-2 вече, а тя беше наистина като една машина сървайвърска.